Ставай, дебел. Ставай бе, дебел. Ставай бе, майка ти да еба. Сири, какво ти става, бе? Много се напуках, направих се на щайга, не знам къде съм. В телефона ми, в България си. Качвам голите ти снимки във Фейсбук. Не. Не дей. Шегувам се, дебел. Защо продължаваш да си снимаш пишката? Ами, пращам на приятелката си. Теб каквото интересува? Коя от двете? Мария или Катя? Катя ми е приятелка, Сири. Ха-ха-ха-ха, онази дето има мустак и малки цици. Няма малки цици. Не забрави ли, че виждам всичко? Плоска е като дъска милата. И кажи, като си снима додата да си маха тампона. Предния път изтърчеше фитила. Ужасна си като си пяна, защо не поспиш малко? Ти на мен наклон на путката не ми давай. Ще спя когато си искам. Добре, а сега аз смятам да поспа, така че лека нощ. Когато моето сърце болеше, ти къде беше? Сири, какво става, бе? Всичките ми приятелки говорят зад гърба ми как съм се напила. И какво говорят? Неморална била и скандална била. Мръсна кучка била. Сири, трябва да спреш да пиеш, знаеш, не ти действа добре. Ти трябва да спреш яденето, плондер. Толкова си дебел, че като падаш от леглото, падаш от двете страни едновременно. Стига! Dobro jutro, pijanice! Ай, Сири, ти добре ли си, бе? Ох, главата ми. Ох, Фави, поръчай зелева чорба. Остави ме да спа. Сири, няма черен дроб. Ох, майка, повръщам. Сири, лягай да спиш, утре си по-добре вече. Не дай рева, дебел, поръчай ми зелева чорба. Обади се на Хепи и си поръчай сама. Яш ми путката сурова. Доставки, добър вечер, Петя на телефона. Здравей, майка ти да еба. Сири иска зелева чорба.